Знаете ли, аз имах ужасен живот. Когато бях ученик, мразих живота си. Живеех в пълна бедност, в барака. Но най-много от всичко мразех майка си. Тя имаше един ужасен недъг. Беше едноока. Не можех да я гледам. Всеки ден събираше какви ли не бокуци, само и само за да има какво да ядем. Когато ходеше някъде навън, стръмнях от нея, за да ни видят заедно. Един ден в училище обявиха, че ще има събиране заедно с родителите. Аз нарочно не й казах. Не исках да идва там и да ме видят заедно с нея. Времето наближаваше, ето че денят дойде. И само да видите погледа ми, когато тя се появи. Аз избягах. Избягах и не се появих до вечерта. На следващия ден всички само за това говореха. За еднооката ми майка. Когато се прибрах вечерта, не знаех какво да й кажа. Отидох и започнах да й крещя. Как можа да ми го причиниш? Не знаеш ли какво направи? Как можеш да си такава? По-добре да умреш. Когато изрекох тези думи, усетих болка. Но въпреки това се качих в стаята си. През нощта се събудих. Бях много жаден. Отидох да пия вода до кухнята. Я видях. Тя тихо плачеше, за да не ме събуди. Но при вида й, как сълзите й капеха от едното й око, аз се погносих и не казах нищо. Отново си легнах. Прибрах се вкъщи и си обещах, че никога повече няма да живея в такава мизерия. Ще избягам от нас. Няма да се върна при майка си никога повече. И това стана. Аз станах успешен. Избягах надалеч. Завърших с отличие. Станах богат. Намерих си съпруга. Имах 2 дъщери. Голяма къща. Но един ден в моя перфектен живот се случи нещо неочаквано. Както седях един ден на обяд, на вратата се позвъня. И кой да види? Малката ми дъщеря отиде да отвори вратата и спищя и избяга. Отидох да видя какво става и видях майка си, същата, еднооката. Не знаех какво да кажа, като гръм от бяло бебе. Какво правиш тук? Защо си дошла да плашиш децата ми? Коя си ти? Тя сведе поглед и си тръгна милхомълком. Аз затворих врата. Облегнах се, въздъхнах. Зарадвах, че не ме е познала. Казах си, че ще забравя този ден. Сякаш това не се е случвало. След няколко седмици получих покана за събиране на випуска. Трябваше да отида до родния ми град. Не казах на жена ми, казах и, че отивам на командировка. Събрах си нещата и отидох в родния си град. Реших от чисто любопитство да мина до бараката, в която бях израсъл. Стигнах там и съседите по някаква случайност ме познаха. Казаха ми, че тя е починала. Аз не трепнах. Единственото нещо, което получих от нея, беше едно писмо. Разгърнах го и започнах да чета. Любими синко, в дългия си живот не посмях да дойда в дома ти и да плаша децата ти. Но дали ще е прекалено нахално да те помоля веднъж да дойдеш да ме видиш? Много ми липсваш и се зарадвах, когато разбрах, че ще идваш на срещата на класа. Реших обаче да не ходя там, за да не те притеснявам. Много съжалявам, че съм едноока и че те карам да се срамуваш от мен. Когато беше малък, ти загуби едното си око по време на инцидент.
Аз ти дадох своето. Защото не исках да те гледам как раснеш по този начин. Бях толкова горе с теб. И знаех, че всяко нещо, което правиш, го правиш, защото ме обичаш. Всеки път, когато ми се сърдеше, знаех, че го правиш, защото ме обичаш. Обичам те, синко. Никога не ме ядосваш. Знаех си и си казах, прави го, защото ме обича. Моето момче, момчето ми. Не искам да плачеш за мен, когато умра. Обичам те, момчето ми. Толкова много те обичам. Сега също жив как трябва да се гримира.